Как се казваш? Димитър Шейтанов. Даниил Геннадиев Наумов. С кой номер играеш? Игра 12, но в клуба ми първи. Едно. На колко години си? 19. На 18. В кой клуб играеш? Лудогорец Разград. Левски София. На какъв пост играеш? Вратар. Вратар. С какво се гордееш най-много? С себе си и с семейството си. Гордея се с моето семейство. Какви интереси имаш извън футбола? Кули. Обичам да играя билярд. За какво мечтаеш? Да стана голям вратар. Мечтая да направя една отлична кариера. Кой клуб мечтаеш да играеш? Реал Мадрид. Мисля, че е в Реал Мадрид. Кой е твоят идол? Мануел Нойер. Харесвам Навас като вратар. Кои са най-близките ти приятели в отбора? Станислав Иванов. Всички са ми близки, но имам един любимец, Ивайло Климентов. Разкажи някоя история за твоя приятел или съотборниците ти. По-добре не. Да, сещам се една, попитах го какво ще се занимава, ако не успее с футбол, и той ми отговори, че продава дини. Беше малко забавно.